Здравейте на всички и добре дошли в днешното видео, в което ще се опитам от това Quasimodo да се превърна в човек. В момента е 11 часа, аз съм се събудила в 7 часа. Имам чувството, че не съм спала около един месец, да не кажа и повече. Като за начало мисля да започна с ногтите си, тъй като те отнемат най-много време. Абсолютно нищо интересно няма, затова няма да ги снимам. Аз ще се включа чак когато са готови. Няколко часа по-късно дойде вече време за стъпка 2 от разкрасяването, а именно да оправим тези рунтави вежди. По принцип най-добрият вариант за мен е с пинсета, но моята съм я загубила и не знам дали може да видите, още не съм почнала с кола маската, а вече маникюра ми отиде на кино заради нея. Добре, аз се настаних, всичко точно, ама взех ли си огледало, питайте ма, не съм. Дано да не изтине колата маска, докато я нанеса. Да, тя почти е изтинала. Но кабелчето е прекалено малко. Няма как да я включа. Затова е така само набързо. Сега ще заприличам на маймуна. Май ще се наложи да я включа пак, да поизчакам още малко и да се върна отново. Не, то вече не става. Тя вече съвсем изтина. Прекрасно. Не мисля, че някога през живота съм изглеждала по-добре от това. Наистина. То дори няма и какво да я чакам да изтине. Тя си беше изтинала. Да видя въобще нещо ще махне ли. Моментът на истината. Ох! Ми трикосама, са си трикосама. Тука... Не. Тука не успя нищо да махне. Ауч. Не знам, що болеше, като нищо не успе да дръпне. Тук дори не болеше. Ох. Ми колкото толкова, за съжаление, няма да съм днес с перфектни веждички. Но да започвам с гримирането вече, че кое време стана. И аз не знам, сигурно 2-3 часа. Да започна, сутринта си сложих крем на лицето. Мисля, че няма нужда да си слагам още веднъж. Но ногтите ми са все още в кола маска. И тъй като вече имам нанесен крем на лицето, ще нанеса тази баничка. Баничка? Базичка! Базичка. Ето така. Видяхте ли как падна баничката? Надявам се да виждате ефекта от базичката. Съм почти сигурна, че го виждате. Препоръчвам ви. И докато базичката попива, е време да си оправя веждите. Използвам тази спирала за вежди на Essence. Ето и как изглежда отвътре. Много лесно става. Може и да се наслоява, ако искате да си направите вечерен грим. Може и само ето така да минете, колкото да има цвят. Аз в момента ще направя нещо средно. Нито ще бъде нещо като вечерен грим, нито пък и само колкото е така. Тук има някои дупчици, които в момента не ми пречат, защото няма да излизам навън. Но ако излизах навън, примерно с молив, само щях да допълня. И това е, може би за около 30 секунди си направих веждите. А имам нещо ново. Чакайте да видя само дали е това. Да, всъщност то не ми е ново, просто наскоро започнах да го използвам. А именно този гел за вежди. Харесва ми как ги заглажда. Надявам се да виждате и вие. Няма голяма разлика, но стоят някак си по-стресани, по-подредени. Или може би на мен така ми изглежда, не знам. Но ми харесва.
И въпреки, че за много хора това е отминала тенденция, аз все още продължавам да го правя, а именно с коректор да си очертавам отдолу и отгоре веждите. Може би трябваше да направя само едната, за да видите разликата. Не знам кой казва тенденциите и кой решава кое е на мода и кое не е. Този, който реши, че това не е на мода, правиш огромна грешка. Така веждите изглеждат много по-съвършени, много по-завършени. Познайте гъбичката ми къде е. Ето там. Ето там. Намокрих я. Не знам защо отидох до гардероба и оставих ето там. Сега трябва да стана. Тук обаче малко съм прекалила с коректора и съм влязла прекалено навътре, но имам молив, който ще оправи положението. Така. Оп. Или малко и тук да има. Не беше планувано да си рисувам веждите с молив, ама така и така вече ми е в ръката. Аз си харесвам веждите. Следващата стъпка е да си почистя кола маската от пръста, който не се маха. За фондютен мисля да използвам този, който, ако сте гледали едно мое предишно видео, обяснявам как е толкова моят цвят. Съвсем случайно го избрах. Да обяснявам как е толкова моят цвят, че много трудно мога да разбера къде съм нанесла и къде не. Сега тук не изглежда баш да моят цвят, ама сега ще видите. Ами може би да съм фанала малко тен, да ви кажа честно, защото наистина не изглежда в момента да е моят цвят. Но след малко ще се видя в огледалото и ще ви кажа дали от камерата или просто аз съм фанала тен. Защото този фондютен съм го купувала януари месец. Не от камерата е. Точно моят цвят си е. И не знам защо направих грешката, въпреки че знам, че не е от най-лесно разнасящите се фондютени. Не знам защо направих грешката да сложа на цялото си лице и тепърва да го разнасям. Като се разнася толкова трудно, трябваше едно по едно. В смисъл, тук разнасяне, чело разнасяне и така нататък, а не сега да се мъча като грешен дявол. Да видим. Пуснах си битурбото на разнасяне на фондютени. Мисля, че вече е добре разнесен. Следващата стъпка е, по принцип нямам точно определени стъпки. Освен да си сложа база и вежди. Там нататъка... размазано е, не знам, що на камера изглежда така. Там нататъка вече както ми дойде, някой път си правя очите. Някой път си контурирам лицето. Както ми дойде, в момента мисля, че ще е по-добре да нанеса малко сенки на очите и тогава да продължа. Използвам тази четчица на Essence и тези блясъци, които честно да ви кажа ги взех само заради огледалото, но пък вършат перфектна работа. Сега ще ви покажа и с четка, и без четка. Вижте първо без четка. Супер. По принцип, ако не се гримирам на камера, което аз се гримирам на камера за втори път, чакайте само да си изтрия ръката. Та, ако не се гримирам на камера, както казах, аз се гримирам на камера само за втори път, с пръсти го правя. Ето сега и с четката. Почти ефектът е един и същ, но с пръст със сигурност ми е много по-лесно. Ето пак.
И мога да ви кажа, че без база за очи блясъка се задържа целия ден. Докато не си махна грима, си стои там. А тези блясъци, които вече ви ги показах, съм ги купувала от TK Maxx, който живее в Англия и в Германия. Знае за кой магазин говоря. Не знам в другите държави дали го има. В България със сигурност го няма. Това е един магазин, в който вътре са само маркови стоки, преоценени на наистина много ефтино. Примерно една оригинална тениска може да си я вземете за 20 евро. И не само тениски, чанти, часовник последно взех на Армани, мисля, че беше мъжки, огромен черен часовник за около 120 евро, нещо такова. Та може би и тези сенки да са някаква марка, не знам, аз много не разбирам от гримове, но като цяло повечето неща там са маркови. И като гледам колко са издръжливи, съм почти сигурна, че е някаква марка. Ако вие разбирате от марки, напишете ми в коментарите това дали е някаква марка. Искам сега да видите разликата. 3, 2, 1. Много не се вижда разликата обаче на камера. Тук е по-видима. Още малко. Тъй като, както вече казах, няма да излизам навън, нито ще слагам пудра, нито ще прекалявам с спиралата. Коя спирала да използвам? За спирала ще използвам тази на Ларош. Просто ще мина миглите няколко пъти, нищо. Кой знае какво. Мисля, че така е окей. Разбира се. Между другото да ви разкажа нещо хем смешно, хем трагично. Използвам този кремообразния на Catrice. Тази четка, доколкото аз знам, е за фондютен, но от известно време я използвам за бронзант. Та да ви разкажа нещо интересно. За вас, може би, за мен е трагично почти. Поръчвам си аз неща, които ако пристигнат до мене, ще ги видите на видео. Та поръчвам си аз неща от Shine на стойност за горе-долу около 200 евро. И вчера уж трябваше да дойдат. Но аз вчера бях на преглед и нямаше как да стоя да ги чакам. Изрично съм помолила куриера да остави пакета при съсед. Не знам, съседа може да не си е вкъщи, може и куриера въобще да не му се занимава, не знам какво се случило, тъй като, както вече казах, не съм си била вкъщи. Та прибирам се аз, поглеждам си в пощата, пакета ми е занесен на пакет шоп. Ама аз когато съм поръчвала, както знаете, поръчките от Shine се бавят и тогава още името ми беше Христова. С тези от вас, които не знаят, аз се омъжих и си смених фамилното име и вече не е Христова, следователно си смених и личната карта. И тя вече не е Христова. И отивам вчера и обяснявам така, но искам да си взема пакета. Госпожо, няма как да си вземете пакета, тъй като името ви не е същото. Но аз съм си сменила, пропуснах да кажа, съм си сменила само името на личната карта. В смисъл, само личната карта съм си сменила. Книжката не съм си я сменила, още не съм успяла банката да се смени и така нататък. И го обяснявам това на момчето, което работи. Ето, вижте, тук фамилията ми е така, но пък името ми си е същото. Погледнете ми банката, банкоматната карта, името ми е така. Не може. И сега си гледам и го питам, добре, какво да направя, как да си взема аз пратката. Обърнете се към изпращача. Обърнах се, което ме съмнява, честно да ви кажа, че ще има ефект. Но да видим все пак, надеждата умира последна.
Имам 6 дни да се... Прекалих обаче. Имам 6 дни да се свържа. В смисъл, те да ми отговорят. Аз се опитах да се свържа с тях. Та дано до 6 дни да ми отговорят. Защото ако те не ми отговорят, пратката ми се връща обратно. И аз оставам без пратка. Което е тъжно. Та това исках да ви разкажа. И докато ви разказвам, приключих с грима си. Остана ми само малко червилце. Вчера си суших косата и ми се наложи да излизам. И няма време да я изсуша до край. Затова в момента прилича на... Това е меко казано. Прилича на пълен букук. Сега, като за начало, ще се опитам да я среша. Не знам доколко ще ми се получи. Втория ми проблем е, че нещата ми от България, половината ми багаж от България, още не е дошъл. Не е пристигнал при мене. Сега си взех един гребен. Къде е? Седнала съм на него. Точно тия неща, които не са пристигнали, точно там са ми пресите за коса. Но аз имам още една, която е на минимум 5 години. Минимум ви казвам 5 години. И сега я включих. За моя радост не е гръмнала. Но да видим дали косата ми ще гръмне след нея или ще оживее. За сега разплитането върви горе-долу добре. Не е толкова зле, колкото си мислех, че ще бъде. A few moments later. И момента на истината настъпи. Да видим. Ще оживее ли косата ми след тази преса? Да ви кажа, супер си е. Нито мирише, нито нищо, въпреки че не съм я включвала от години. Като имайте предвид, че в момента въобще не се старая. Сами виждате колко големи парчета коса взимам. Със сигурност, ако се стараех малко повече, ако взимах по-малки парчета коса, щеше да е още по-добре, но няма смисъл. А ако се чудите защо се оправям, след като 10 пъти повторих, че няма да излизам навънка, имам две причини. Едната е, че ми омръзна да изглеждам като Квазимодо. Да, няма да излизам, но омръзна ми да се гледам като Квазимодо. Първо. И второ, нали ви обяснявах, че една поръчка не ми е дошла. Но пък друга ми дойде, която според мен, ако трябваше да избирам коя да дойде от двете, щях да избера точно тази, която е дошла. Защото там нещата са много по-интересни. За мен поне. И ще снимам видео с нея. Това са моите причини, поради които днеска се оправя. А ето такива неща най-много мразя. Ами мисля, че так му ще да кажа, че съм готова. И погледнете. Вещица ли съм аз? Какво съм? И ето това е грима ми отблизо. Косата ми така и не я харесвам в момента на 100%. Имам чувството, че още е влажна. Добре е, че все пак няма да излизам. Сигурно ще е по-добре от одеве. Става. Така че благодаря ви, ако сте останали до тази част на видеото. Може да го харесате, да се абонирате за канала ми, защо не и двете. Ако ви е интересно какво съм си поръчала от Shine, гледайте следващото видео. Чао!